Здравейте, току-що направих този кекс с 4 яйца. Казва се лесен, най-лесната рецепта, която помня от младини. Кекс, една чаша захар, половин чаша олио. Баковира го сложих в киселото млеко, което беше също една чаша и две чаши брашна. Брашното ми беше над чаша бяло брашно, другото нещо от тези здравословните. Като хали беше до мен, дето е. И сложих за нашарване ленино брашно, което се накупи да си пече. Риба беше купила, една по-скъпа риба. Искам да отворя това брашно, което е до мен. Ще забравя как се казва. И затова ми мърда ръката, което не е професионално. Аз не съм професионалист. Значи отвори брашното. Но пак не мога да ви го кажа, защото очилата пък не са до мен. Но както да е, едното е бяло, другото е малко от здравословните и ленино брашно казах. Това е кекса. Малко го припеках, а от другата страна леко го ожумбих с ножа, който е за рязане на хляб. Много хубав нож. Излезе пак добре с тази разлика, нали, че малко се отне от него, но за домашен кекс, който ние ще си го издем, а не, няма да посрещаме с него гости, се даже много добре. Ето тук седат черупките. Събрала съм доста черупки. Една доза си направих брашна от яйчени черупки. И понеже нямам кафемилачка да ми ги направя на много ситно, направо на брашно. И ям си ги така и по-едрички. Самата черупка трябва да се измие, трябва отвътре да и се махне ципата и тогава да се суши, и като изсъхне да се чука с чукало. И варианта другия го споменах с кафемилачка. Ако ви е харесало това видео, сложете един палец нагоре. И не знам да оставя ли опция за коментиране, защото ми дойде до гуша от хейт. Макар че в момента не показвам себе си. А покажа ли се, ще ми вържат някакъв кусур тези, които нямат нито видеа, нито абонати. И аз им казвам, мишките, дето са барикадирали в своите миши дупки и се чудят на кого да излеят помият. Така. Може да се абонирате за канала ми Валентина Псалтирова на кирилица. До нови срещи! Айде да спри се, да спри се. Много са заинати.